На 23 февруари, малко след 10.30 часа, по пътя Видин Кула, 55-годишна жена от село Градец, шофирайки личния си лек автомобил с видинска регистрация, е изгубила контрол над управлението на превозното средство и се ударила челно в крайпътно дърво. Жената е била транспортирана за преглед в Центъра за спешна медицинска помощ в Видин. При тестване с техническо средство за наличие на наркотици, пробата я е реагирала положително на кокаин и амфетамин. Тестът с Дрегер не е отчел наличие на алкохол. Автомобилът е бил изет по надлежния ред. По случая в районното полицейско управление в Кула е образувано до производство. В бюлетина на областната дирекция на МВР във Видин се съобщава и за редица пожари. Огнеборците са гасили запалени контейнери за смет в жилищен квартал Геомилев във Видин, както и на улица Юасав Бдински, също в областния град. Екипите са се отзовали и на сигнали за запалени сухи древи и храсти в землищата на селата Арчар, Раковица и Динково, както и във Видинския жилищен квартал строител.